Това е лаптоп. Да. Ако беше камера, щях да прекарвам 24 часа, целувайки я. Да. Нямаш ли кой друг да филмиш? Аз ли? Да, точно ти. Аз? Просто не е цел. Нали? Как бе, Денис бе? Знаеш ли, че някой тебе видео е за него? Пък защото Денис ще отиде смутен. Такъв беше въпросът? Целувки. Камерата не е за целуване. Да. Защото... Защото? Защото не знам защо. Ох. Обичам очите. Лято морето с пончобове. Кой те кара да пееш тази песен? Чакай сега. Ти не можеш да ме спреш, да те псувам цяла нощ. Ти не можеш, ти не можеш. Не. Комби. Айде хора, чао.